българската армия. Сега, уважаеми зрители, продължаваме празничното издание на Твоят ден. Поглеждайки към Цеца Алексова, днес дават старт на летния сезон на едно от най-атрактивните места по Южното Черноморие – остров Света Анастасия. Лошото време забави с 2 дни откриването, но пък днес на Гергьов ден празникът наистина ще е атрактивен. По традиция първите гости за сезона ще бъдат посрещнати с миди на тенекия, едно от кулинарните изкушения на острова, но какви още изненади са подготвили домакините, ще разберем от Цеца Алексова. Цеци, здравей! Честит празник, Христос Воскрес! Воистино Воскресе, честит празник, Лори, намираме се на остров Света Анастасия. Ето с това корабче пристигат последните, които слизат от кораба, но това реално са първите посетители на остров Света Анастасия и те дойдоха тук днес, за да открием, да дадем старт на летния сезон. Ето тук традиционно управителят на острова Павлин Димитров ги гущава с миди на тенекия. Честит празник! Честит празник за всички и успешен летен сезон! Колко време им трябват на мидите, за да станат готови за консумация? Когато огъня не е хубав и тенекията е достатъчно гореща, 5 минути и вече се отварят в собствения си сос със страхотен натурален вкус. И аромата е страхотен, това черноморска мида? Това си е черноморска мида, която тази година започва да я има по скалите. Значи рибари дойдоха, така се отбиха през острова и ни оставиха около 10 кг, защото беше изчезнала последните години, но добър знак е, че се връща по Черноморието. Сега първо ще отделя внимание малко на първите гости на острова и след това ще се върна отново към вас. Здравейте и честит празник, момчета! Виждам, че вие сте първите, които вече вкусихте и билето, бирата, която е на острова, и мидите. Как са? Бирата е с някакви лечебни треви и е супер вкусна. Света Анастасия се казва или биле, не знам точно как, а с мирите е просто превъзходна. За кой пореден път идвате на остров? Първи път. За първи път, да. Първите впечатления? Много екзотично. Много екзотично. Да, и красиво, да. Заслужава си, пожелавам на всеки да дойде, да отдели внимание. И да дойде. Да. Вие за кой път? За първи път. За първи път. Вашите впечатления? За сега още не съм го разгледал, но ще го разгледам и тогава мога. Тогава ще ми разкажете. Добре, аз отивам при господин Димитров. Господин Димитров, сега ще ви дам възможност да дадете порция на тази дама. Кажете ни с какви атракции това лято посрещаме гостите. Това лято стартираме с една много хубава изложба на икони в храм Успение Богородично. За първи път, така за 10 годишната на туристическия комплекс, притвора на църквата оживява по много прекрасен начин. С, мога да кажа, светещи икони на бургаски иконописец. И другото ново и интересно е нашата подводна атракция, която, за съжаление, сега в началото на лято не даде време да открием, но сме го планували за юни месец в началото, да се спуснем под водата на подводния параклис Света Анастасия, което ще е новата атракция на острова. Иначе си остава. Имаме нов готвач тази година попълнение, което ни дава надежда, че имаме нещо интересно и в менюто. И много интересна културна програма е подготвена. Какво включва тази културна програма? Знаем, че всяко лято лица на музиката, на театралното, на оперното изкуство идват тук и представят своите постановки. Точно така. Драматичен театър Адриана Бодеска ни е подготвила 5 представления. Операта има 3 постановки, 3 спектакъла. Програмата на острова включва Папи Ханс. Така много интересен. За първи път ще ни гостува. Традиционно Белослава ни се обади да ни гостува на острова. Друго интересно остава ще направя с Хейси Най едно чудесно представяне за празника на острова. Мария Мутавчиева на 15 август за 10 годишнината ни ще ни гостува. Пожелавам един не само интересен, но и много успешен сезон. Важно е да кажем, че това са първите посетители, които дойдоха тук на острова с корабчето. Точно в 13 часа ще потегли още едно корабче от Първа магазия в Бургас. Така че, които все още се чудите дали да направите един страхотен празничен ден, една страхотна екскурзия до острова, да разнообразите празничния ден, заповядайте. Ние сме тук и ви очакваме, не само домакините. Виждате, има и музика на плажа, така че очертава се един наистина празничен ден.
Благодарим ти, Цеци, за това включване. След малко, уважаеми зрители, ще видим